Наскоро в социалните мрежи попаднах на статия за село в Родопите, което било с най-чистия въздух не само в България, но и извън пределите й. Но по-интересното е, че на места името му се изписва с О, а на други с Е. Оказа се, че е само на 25 км от Пловдив, а от гара Родопи даже има автобус до това селце. И така, потеглих към селцето, за да открия истината. Излязъл с буса човека. А затова викам до 10-15 минути ще дойде. Той вика, а майче може. И така, достигнахме нашата цел. Вече се намираме в село Дедо или Дедево. Няма значение, ще попитаме местните по този въпрос. А сега, нека първо да ви разведем из приказното селце. Селцето е с 61 регистрирани жители и е било дом на именити български герои. Тия мушами. Чакай да сложим една селска покривчица. Сега ще сложим наистина тая маса да има. Красота! Не може така гола маса, не става. Съм 60 години вече тук. 60, леле. От 65-та година идваме тук. Да. Така че... Аз сега искам да те питам един въпрос директно. Кажи. Според теб селото как се казва? Дедово с О или Дедево с Е? По старите така знаеме, че е Дедево. Аз имам един вестник от 46-та година, в него се води Дедево. Но по кадастър казаха, че било Дедово. Да. Сега, кое е истината, не мога да ти кажа. Няма значение. Няма значение. Да. Но ние си го знаем Дедево. Това е С истината, Е. което е, нали? С Е, да. Смята се, че е възникнало през 17 век край вековен бук и извиращ под него живителен ручей – Свети Дух. Дал името по-късно и на Параклис Саязмо. Аз между другото съм малко плюшкин. Къде мина по селата и читам. Абе, ако отидеш в полицията и пише Дедево, ще върнат, тя да ти представи документите, бе. Разберете го това нещо. Полицията, Дедево, ако ти пише на документа, ще го върнат, няма да ти го признае. Тоест трябва да е с О. О, бе, това е държавен регистър. Всичко се разбърка и то цялото село се разбърка. Той сега разбъркан, както е сега, така е било 30 колко години. В нашето село хората са били много организирани, имало е водачи винаги. Докато аз го изследвам 2 века, винаги е имало водачи. Не може в едно село Балкана на 15 км от Тъмбраш, околийския център на турците, ти да правиш със султански ферман българска църква. Може да си представиш, това си е пак искало един голям актив да се намеси, да стигне до султана. Първите 4 църкви в Пловдивската епархия нашата. По време на турско. Това е било голямо постижение и ходили са 33-та година фермана. Тогава гръцката патриархия е била много силна. И идват тук да превземат църквата и да направят гръцки филиал. Обаче нашето село, като разбират тая работа, почва голяма дъндания. Цялото село застава срещу тях. И пишат писмо до султана, му казват така и така,
Имаме го писмото преведено на български тук. Намерихме го в джамията там едно време, преди 40 години. Това го имаме и пише така и султана отговаря. Казва, никакви гръци, никой си остава си църквата на Дедево. Издигната на най-високото място, тя е осветена през 1838 година и е с над 175 годишна история. През 1837 година в двора е създадено първото килийно училище в Родопската яка. Триъгълникът на вярата в Дедево е символично очертан от действащите до днес стари храмове. Църквата Свети Атанасий, параклисът Свети Дух и гробишният параклис Света Петка. Към красотите на Дедево са искалите с омайваща панорама, дакерица и динчови камъни. От тях се разкриват удивителни гледки към чернатинския рит на западните Родопи и ждрелото на река Пепелашка. Скалите са достъпни и впечатляват с запазените ритуални ямки, каквито има в тракийските светилища. И така, тъй като не изяснихме въпроса дали е Дедево или Дедово, с нашите местни жители на нашето село, решихме да попитаме тези случайни гости на селото, които представиха първото си представление на нашата сцена. А това какво е? Като гърло. О, върви си веднага. Две кози, които се бяха. И така, деца, задаваме важния въпрос. Дедево или Дедово? Дедево. С добре. Ти? Дедево. Дедево много ясно. Дедово. С? О. Дедово с О, защото така прочетах на табелата. Ами с О. Ами защото така реших. И аз мисля, че е с О. Като нея видях на табелата. Се вода по другите Дедово. Да, вода се по другите. Така? Добре. Дедево. С Е. С добре. Според мен е Дедево. Също. Според мен е Дедево. С О. Добре. И според мен е с О. С О. Дедево. С Е. С О, защото преси каза така. И след цялото разследване стигнахме до извода, че няма значение името дали е с Е или с О, а че селцето е една магия, която става част от теб, щом го посетиш. Нека любовта към селцето продължава да съществува и със всеки един изминал ден да се увеличава. Както спокойствието, така и забавата да са двигателната сила. Жителите да са обединени и да си помагат. Село Дедево е една вълшебна приказка. Посетиш ли го, остава вечен отпечатък в твоето сърце. Браво.